Kartov Productions presents Серафим. Добър вечер. Намираме се на световната премиера на филма Серафим. С очаквани мигове ще дойдат главните герои. Бич. Ама бос. Ама бич, ама шандиш. Добър вечер. Каква беше вашата роля във филма? Никаква. Впечатляващо. Как се подготвихте? Ами, никак. Пожелавам ви успех! Не бе, чакай. Добър вечер! Коя беше любимата сцена? Не съм я гледал още! Колко професионално бебе! Кой е? Леле! Здравейте! Добре. Вие сега сте главната роля. Как се чувствате? Още не мога да кажа, че моята любима режисьорка ми даде шанс. Каква е вашата режисьорка? Извинявам се, извън нас снимачната площадка. Много е добра, наистина. Дава ми поклон. Омага, това не е. Здравейте, госпожо режисьор! Какво означава тази вечер за вас? Най-накрая ще разбера дали филмът има начало. Кое беше най-трудното по време на снимките? Да убедя актьорите, че знаем какво правим. Последен въпрос. Има ли вече идеи за след ваш проект? Не мога да кажа много, но бюджетът отново ще бъде притеснително нисък. Благодарим. Беше ми много приятно. Извинете, ние също за кой филм сме тук? Моля. Благодаря, че бяхте с нас за премиерата на филма Серафим. Приятно гледане. Kartov Productions presents Серафим. Леглото, ебе го! Заселили кровать. Обзор на моята къща. Обзор на моята къща. Тук спинкам. Малко има дупки, ама там мравките. Тя ги обичам. Храна днеска няма. Днеска няма. Никога няма да има мухички. Брато бъркато. Има още малко легло.
Ладнички. Така обувки се намерих. Баленгяно. Почекай. Две. Край. Не искам вече да се пия. Това не е нормално. Какво се превърнах? Улицата вече е зима. Покажи улицата. Аз нямам пълто, даже хода в някакви цървулки. Да, търся ти пълто. Чакай. Това бълтоп е безплатно. Ако искаш го взимай. Ние, както виждаш, имаме много
много. Мерси, бе. Let's do it. Емброзоляр. Стоп. Ставам бодибилдър. Милко. Ей, братленце, искаш ли кренвиршката ми? Благодаря. За нищо, братленце. О, принимайте. Моля те, не дей. Дей, аз ще ти го купя. Аз ще го купя, братце, не дей. Откъде е тази дупка, бе? Чакай. Благодаря, че ми купи вода. Бог ще ти се облагодари. Бре, той е много познат. Ама, май е чужденец или пък не. Някъде съм го виждал преди. Серафиме, ти ли си? Да, Веню, аз съм това. Колко време не сме се виждали. Искаш ли да останеш малко да си поговорим? Да, може би да поспиш една-две вечери при мен. Ами, може да си поговорим. Еню и Серафим си говориха до вечерта. Обсъдиха много теми. Обсъдиха много теми. И вечерта се случи този разговор. Добре, Серафиме, гледай, вече се стъмни. Искаш ли да влезем да поспим заедно, че така да не стоиш на улицата все пак? Ти си ми гостенин. Да, не. Само ще влезна да видя как е. Няма да притеснявам, ще си спинкам тук на печицата. Добре, ела. Добре, тъпа много хубаво тук. По-добре си го направил тук. Еню, помогни ми, моля те. Нямам пари. Биволицата ми умря. Мъжът ми е болен от болницата. Искат и още. Аз нямам нищо. Даже храна нямам да ни купя. Моля те, помогни ми. Моля те. Спирай. Не знам вече за кой път идваш тук да ми просиш пари. Казвам ти, няма да ти дам. Разбираш ли? Това мъжът ти е болен. Отиди работи. Аз тук да не са ти банка. Да не са ти EasyPay. Моля те, Еню, знаеш колко ми трябват парите, моля те. Не може, тръгвай си. Добре. Брия тая павлина, само ми проси пари. Ще да пине малко. Да се поуспокоим все пак. Не, товарено. Ами, по-добре не. Отивам се навън. Ами, веднъжчик. Бре, на този човек нещо му се случи.
спала. И сега майка ме мина. Павлина! Павлина! Да. Това е за теб, Павлина. Това е за мен. Много ти благодаря. Няма за какво, Павлинче. Чао! Благодаря ти. Чао! Серафиме, ти какво си направил вчера вечерта? Никому нищо не съм сторил. Дал си пари на Павлина, според теб тя изобщо ще ти ги върне ли? Абе, и да не ми ги даде, аз вярвам, че като стана сестичка, Бог ще ми даде едно хубаво златно пълто без кръпки. Добър вечер, дами и господа! Днес при нас е актрисата Йоана Йовкова, която изпълни главната роля в една от най-обсъжданите премиери на сезона – Серафим. Добре дошли! Благодаря много за поканата, радвам се, че сега съм тук. Нека започнем с най-важния въпрос. Как успяхте да запазите спокойствие по време на снимките? Честно казано не успях, просто монтажът свърши чудесна работа. Колко време продължиха снимките? По мои спомени достатъчно. За да започнем да се поздравяваме с добро утро, въпреки че беше следобед. Кой беше най-трудният момент? Да не се разсмея, когато Нина сменяше герой за трети път в рамките на една минута. Как бите описали режисьора с 3 думи? Още един дубъл. Има ли сцена, която се наложи да снимане повече от веднъж? Да, имаше една врата, която очевидно не беше емоционално готова да се отвори от първия път. Как се почувствахте, когато за първи път видяхте готовия филм? Първо си казах, това наистина ли го направихме, после си взех покънки и го изгледах още веднъж. Вече има ли слухове за нови проекти от Картов Продукцион? Наистина ли? Договорът ми не позволява да говоря по темата, но ако изведнъж изчезна за няколко дни, вероятно сме на снимки. И последен въпрос. Какво бихте казали на зрителите? Надявам се да гледате филма с удоволствие, ако видите някоя дребна грешка, приемете я като артистично решение. Благодаря ви. Пожелаваме успех на целия екип. Благодаря. Беше удоволствие да си поговорим. Следват спортните новини. Фу. Добър вечер. Време е за спортните новини. Porque sua amiga eu vou pegar e laraiaraia. Só porque eu vou pegar e laraiaraia. Sua amiga eu vou pegar e larara.
на исторически сблъсък между картофената комета и Йоно гол-машината. Срещата започна обещаващо. Публиката беше в шок. Най-вече защото нямаше публика. В първите секунди картофената комета отправи мощен удар, който застраши близкото дърво повече от вратата. Гол-машината отвърна подобаващо с пас към абсолютно никого. След успорвана битка, множество пропуски и поне 3. Чакай, пак ли започваме? Двамата футболисти доказаха, че резултатът не е най-важното. Най-важното е, че топката оцеля. Това бяха спортните новини до следващия матч. Може да започваме. Добре. Добър вечер. Днес студията ни е човекът, без когото филмът Серафим нямаше да съществува. Режисьорът, сценаристът, продуцентът, монтажистът, сценографът, костюмографът, звукорежисьорът и част от актьорския състав Нина Петкова. Добре дошли. Добър вечер. Благодаря за поканата. Първият въпрос, който днес ще ви задам е как успяхте да съчетаете толкова много длъжности едновременно? Ами, с календар и малко объркване. Имаше ли моменти, в които спорихте с режисьора? Да. След това си говорих със себе си и стигнахме до компромис. Аз съм сценаристът. Той беше доста упорит. Наложи се да оставим почти всичко, което беше написал. Мале. А коя беше най-трудната ви задача? Да се сетя в коя роля съм в конкретния момент. Умрях! Как изобщо избяхте с актьорския състав? След дълъг кастинг установихме, че аз съм свободна за повечето роли. Във филма играете няколко различни персонажи. Как успяхте да се превъплъщате? Да. Как успяхте да се превъплъщате в толкова бързо? Като излизах от кадъра и влизах обратно. О, гърл, слейда ги! Имаше сцена, която ви затрудни. Да. Тази, в която трябваше едновременно да снимам и да участвам в кадъра. За щастие, физиката появи разбиране. Да ви попитам сега един въпрос, свързан с Йоана Йовкова. Каква беше работата с главната актриса Йоана Йовкова? Много добра. Следваше указанията на режисьора, което беше доста полезно, защото режисьора бях аз. След такъв мащабен проект, какво следва? Първо ще си почина. Как После, вероятно ще започна следващия филм. И последният въпрос. Какво бихте искали да кажете на зрителите? Много се надявам да ви хареса. Ако видите едно и също лице на различни места, това е напълно уместно. Благодаря за гласуването, Нина Петкова. Беше ми приятно. Благодаря. За мен беше истинско удоволствие да бъда. Следват новините от културата, където ще разберем дали Картоф Продукшън вече подготвя следващата си премиера. Добър ден, както обещахме, днес ще разговаряме с още един литературен критик, за да видим мнението му за Серафим. Първо бих искала да ви благодаря, че приехте поканата ни. За мен е удоволствие. Какво беше първото впечатление за филма? Има начало, има край, а по средата също се случва нещо. Бихте ли го препоръчали на някой ваш познат? Би го препоръчал на хората, които обичат киното и на тези, които още не знаят, че го обичат. Как бихте ви актьорска да игра? Смело мога да кажа, че актьорите присъстват. Има ли нещо смешно? Смея се много. Добре. А режисурата? Има
потенциал. Ако режисьорката продължи така след време, може дори да стане режисьор. Извинете за смеха. И последен въпрос, колко звезди бихте дали? Ами сигурно 5 картофа. От точно 5 картофа. Да. Благодаря за експертното мнение. Аз благодаря. Винаги съм насреща, когато имате нужда от мен. Халал. Имаме ли сценарий? Ами... Не. Супер, снимаме. 3, 2, 1, екшън! Чакайте, не снимах. Днес сме дошли при великата актриса Йоана Йовкова и искаме да й зададем няколко въпроса по повод новата й роля в Серафим. Здравейте! Здравейте! За мен е чест днеска да ви видя. О, боже мой! Добре, имаме само няколко въпроса по повод новата ви роля. Задавайте. Първо искам да ви поздравя, това беше наистина... Нямаше как да се откажете от нея. Да, наистина нямаше как. Това за мен беше огромна чест. By the way. Добре, и искам да ви попитам, как се почувствахте, когато разбрахте, че ще играете в Серафим? Ами, бях много щастлива, защото това все пак е много хубава роля. И наистина, просто се разревах. От радост, нали? Не от тъжнина, че ще лежа на пода. Вторият ми въпрос е, как се подготвихте за ролята? Почетох разказа няколко пъти, разбира се. Обсъдих героя с моя любим режисьор Нина Петкова. И някакси се опитах да презадам неговата доброта по възможно най-добрия начин. Имаме към третия въпрос. Той е, коя сцена беше най-трудна за да снеме? Ами, много е ясно, че там де трябваше да бъда сериозен, защото аз не съм сериозен човек. Четвъртият ни въпрос е, как бихте описали работата с режисьора Нина Петкова? Беше уникално. Много професионално се набях в Холивуд. Наистина. Мато, това е холивудска продукция. Имаше ясна визия за всяка сцена и винаги знаеше какво иска да постигне. Така, следващия ни въпрос е, каква беше атмосферата на снимачната площадка? Ами, беше много дружелюбно. Всички бяхме много добри един към друг. И работихме сериозно. Но разбира се забавлявам, защото без радост няма живот. Даваме към следващия въпрос. Той е, какво бихте казали на хората, които още не са гледали филма? Трябва да го гледаш, защото иначе пропускат нещо много сериозно, за което не знам. Което направо да му дадат шанс. Даваме към следващия въпрос. О, боже мой! Колко въпроси имате, уей! Имам да липсингвам. Чакайте. Добре, следващия въпрос е, дали ще има продължение? О, това вече е тайна. Майна. Защото Картоф Продукшн вече работи по бъдещи проекти и не. И просто не мога да го разкрия. Подписал съм договор. Е така. Към последните два въпроса, като първи от тях е, какво беше да работите с актрисата Нина Петкова, която изигра доста различни роли? Ами, понякога имах чувството, че имаме цял актьорски състав. Защото работи с това също е един същ човек, който е един си човек. Минаваме към последния въпрос за днес. Най-накрая. Извинете, че ви притесняваме. Смятате ли, че този филм ще промени киното за винаги? След като го гледате, ще разберете защо всички казват това. Или аз. Разбира се, че да, защото това кино плано не се сравнява с Титаник. Титаник е бахти надолу, отколкото нова Серафим. Много ви благодарим за днес и се надяваме... Аре, разкарайте се вече от тук, бе! Добре, се виждам. Много яки булки имате. Ако ме срещнах режисьорката на Серафим, нека видим. Извинете! Да. Вие сте режисьорката на Серафим? Зависи кой пита. Хора, срещнах режисьорите си така нататък на Серафим. Нека попитам какво в момента слуша. Извинете, вие сте режисьора, сценаристите всичко така нататък на Серафим. Да, аз съм. Извинявам, че ви прекъсвам. Може да попитам какво слушате сега в момента с слушалките? Ами, чакайте да видя. Слушам Яра Фонк. Мале, респект, брадър. Извинете,
Вярно ли, че работите вече по следващия си филм? Не мога нито да потвърдя, нито да отрека, но телефонът ми се притеснява. Сцена беше най-трудна за заснемане. Тази, в която трябваше всички да изглеждаме сериозни. Кой беше най-големия проблем по време на снимките? Че никой не ни даде бюджет от 200 милиона долара. Бихте описали жанра на Серафим? Литературно-драматично картофен реализъм. Шок. Герл шок. Да. Колко души работят в картоф продукшн? Ами, зависи за кой ден питате. Вярно ли е, че режисьорката, сценаристката и продуцентката са един си човек? Това е въпрос, който мъчите всичките ви фенове. Отговаряйте! Това са слухове, които случайно са верни. Кой вдъхновява? Йовков и когато капкът не забие. Какво бихте казали на бъдещите режисьори? Ами, започнете с телефона си, после се представяйте, че имате Холивуд за гърба си. Точно така. Последва за картоф продукшн. За сега мога да кажа само, че следващия проект ще бъде, проект. Профилът с продуцентка. Да, почти всеки ден. Тя е много разбрана. Ако успяте да се свършите с нея? Ами, имам човек в продукцията. Това е мнението за сценаристката. Мисля, че има огромен потенциал. Дано да не се го вземе от славата. Разбираш, че това съм. Ти автограф от сценаристката. Имам, само че почеркът ни е подозрително еднакъв. Подозрително. Това ли си ти? Не. Чакай да махна това. Фронте! Значи, от начало. Чакай, трябва да ти сложим пъл. No like, no me. Какъв е този чужденец? Серафим е ти! Да, бе, аз съм нейно, да не ми през... От колко време не сме се виждали, как е при тебе? Малко парата и състоям с... Малко е... Не, по-добре от преди, защото преди бях много наркоман. Знаеш ли, че някой ден ще се оправиш, толкова се гордея с тебе. Искаш ли тук? Тук се радвам за теб. Искаш ли да останеш тук да си поговорим? Ами, ти вече не си на моето ниво, но хайде. Не. По-добре не, защото аз... Еню, помогни ми. Нямам пари. Биволицата ми умря баща. Мъжът ми. Това няма стане, няма се смееш. Не, Нали сериозно да е? Добре, пускай много. Тя как се казваше? Павлино. Оказва се съвсем различно. Павлина, моля ти се, идваш ми вече за не знам кой път да ми искаш пари. Аз според теб имам ли? Пустък хилиш. Не гледай мене. Аз си вода тук си. От начало. Съжалявам. Ма не така. Абе, почнах! Ще си гледам. И ето пиян, Еню, пиян. Няма за какво, Павлинче. Тръгвай. Нерад. Давай. Къде минат хората? Дай от начало. Да, бързо. Няма за какво. Ами казаш чао. 3. И се обръщаш и така леко помахаш. Ама не. Не, Албе. Халай. Маза. Защо се смяхме? Не знам. Нещо смешно. На себе си се смея. Ето така става, като работиш в тази картоф продукция.
Да, Холивуд. Не, в момента съм заета. Рекла. Това е... Емия, къщата, Емия! Ето. Дай. Смей се! Здравей! Добър ден, вие ли сте режисьорката на филма? Здравейте! Начало. Ора, май срещнах режисьорката, сценаристката Литвато на Серафим. Извинете! Да. Вие ли сте сценаристката или режисьорката на Серафим? Зависи кой пита. Аз питам. Значи, нищо, просто зависи от който пита и това е. Срещнах. Вечер, намирам се на солната премиеря на филма Серафим. С очаквани мигове. Добър вечер. Намираме се на свободната персона. Чакай.